Здравейте на всички! В ръцете си държа новият ми безжичен микрофон Holyland Lark M2S и днес ще ви представя едно вълнуващо видео, в което ще му направя анбоксинг и тест. Аз съм Краси, по-познат като Крейси, и ви приветствам с добре дошли в моят канал. Няма това. Тук ви споделям видеа от ежедневието на моето семейство в Германия. Останете до края, за да разберете каква е разликата с и без безжичният микрофон и какви са неговите предимства. Да започваме! Най-напред ето как изглежда кутията. Получаваме много хубава и изчистена Apple Style бяла опаковка, като на лицевата страна виждаме какво представлява продукта, неговото име и модел. От двете страни можем да видим името на марката и колко всъщност е дискретен микрофонът, когато е поставен върху дреха. На гърба на опаковката са изобразени неговите функции, а от долния край намираме описание, което ни казва, че аксесуарът е проектиран да се свързва специално с продуктите на Apple, посочени в значката, и е сертифициран от производителя, така че да отговаря на стандартите за производителност на Apple. Голям плюс при този продукт е, че той не е създаден единствено за свързване с техника на Apple, а може да бъде използван и при работа с други марки, които разполагат с USB Type-C порт. Нека да отворим кутията и да видим какво точно получаваме с безжичната микрофонна система Holyland Lark M2S с USB-C връзка за мобилни устройства. Без да губя повече време, отстранявам защитното фолио и отварям кутията. Първото нещо вътре е книжката с инструкции. След това намираме зарядният кълъв, така нареченият заряден кей. Той е компактен, стабилен и побира цялата система, двата предавателя и приемника. Освен че ги защитава, той има и вградена батерия от 680 мАч, която удължава общото време за работа до около 30 часа. Тук виждаме двата ултракомпактни предавателя с вградени всепосочни микрофони. Те са изключително малки и дискретни, почти не се забелязват върху дрехите, което е огромен плюс за интервюта, влогове и мобилно съдържание. Всеки от тях издържа до 9 часа работа с едно зареждане, което е напълно достатъчно дори за по-дълги снимачни дни. Това тук е USB-C приемникът, който се включва директно в смартфон. Както Android, така и iOS устройства с USB-C. Няма нужда от адаптери или сложни настройки, просто включваш и започваш да записваш. В комплекта имаме и ветробрани за запис на открито, както и кабел за зареждане на кейса. Holyland Lark M2S работи на 2,4 ГГц с стабилна безжична връзка и обхват до 300 метра при пряка видимост, благодарение на специалната антиинтерференционна RF схема. Записва Hi-Fi аудио с 24-битова резолюция при 48 кГц, съотношение сигнал-шум от 70 дБ и максимално звуково налягане от 116 дБ, което означава чист и детайлен звук без изкривявания. Вграденото шумоподтискане може лесно да се включва и изключва, което е много полезно при запис в шумна среда. Чрез смартфон приложението Lark Sound можеш директно от телефона да контролираш силата на звука, шумоподтискането, да следиш аудиото в реално време и да актуализираш фърмуера. Сега ще сложа микрофона и ще го чуете в реални условия. Директно записан на смартфона, без никаква допълнителна обработка.
В момента чувате гласът ми записан с Holyland Lark M2S. Микрофонът е прикрепен към тениската ми, а приемникът е свързан с смартфона посредством USB-C. Записът е с 24-битово Hi-Fi качество при 48 кГц, което означава повече детайл и по-чист звук при говор. Сега ще включа вграденото шумоподтискане. Шумоподтискането е включено. Това е особено полезно, когато снимате на улицата, в офис или на събития. Лично на мен, нещата, които най-много ми харесват в този микрофон са компактният му размер, лесната мобилна връзка и изключително чистият му звук директно през телефона. Това беше анбоксингът на безжичната микрофонна система Holyland Lark M2S. В заключение спокойно мога да кажа, че ако търсите безжичен микрофон за мобилно съдържание, Holyland Lark M2S е солидния избор. Ако видеото ви е било интересно и полезно, ударете по един лайк, абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да получавате известия винаги когато кача ново видео. А ако искате да тестваме микрофона в шумна среда, напишете един коментар. Благодаря ви за гледането и до нови срещи!